другари, вие имате информация и ние имаме информация. Аз няма да коментирам Бареков. Бареков е едно красиво бебе, което поръсна на моите колени. Но аз никога няма да си позволя едно бебе, което съм го дандуркал на коленете си. Едно много красиво дете. Не за да го плюем. Като сте го дундуркали като бебе, бихте ли го дундуркали и сега, за да го представите пред Борисов и да си изгладят отношенията? Той е вече голям мъж. Българина продължава да живее като един селски тарикат. Във всяко едно село, всяка една община живеят български граждани с равни права. Защо се правиме на кокошки, които на всеки избор си затваряме като щрауси главите в пясък? За да си лягат жените понекога сами, затова са виновни само мъжете. Аз, разбира се, ползвам винаги една максима, да напущам удоволствието преди то да ме е напуснал. Сега всеки ден, всеки час, навсякъде има материал.